Майлаб го фан 66. Сега ще ви покажа какво съдържа в кутията директно от самия производител Майлаб. Ще отворим самата кутия. Да, ще отваря. Да, много лесно. Сега, имаме самия детектор. Първото. След това, като подарък получаваме, ето, това е от Майлаб, директно. Е така, пластмасова лопатка. Водоустойчив халет за вашия телефон. Слушалки Кост. И освен това, е такива две камуфлачета. Тук имаме брошурки с допълнителна информация за детектора и едно кратко опитване за работа за детектора. MyLab GoFine 66 е на стойност 535 лева. Поздрави и успех на всички!